Бургас, морският залив, лагуната и трите езера. Бургас, докоснат от Странджа, свещената планина на траките с неповторима природа и приказни гледки. Прохладни, вековни гори, чисти реки и самобитна култура. Пътуване с непристойно заничане в пазвите на времето, галевно докосване до тракийската античност и руините на Рим, под невидимите небесни писти на прелетните птици от древността към бъдното. И ето, че нахлуваме в съкровищницата на бургаските музеи. Археологическият музей е разположен в сградата на някогашната девическа гимназия. Днес той съхранява богати колекции от археологически находки, открити в праисторически селища в региона, от античните тракийски градове, от годините на гръцката колонизация по Черноморието, както и от времето на античния Рим. Част от експонатите проследяват най-ранната история на корабоплаването в този край, както и развитието на пристанищата в България. Тук ни очакват трите нимфи и други великолепно съхранени археологически находки от античните терми Акфекалиде, наричан по-късно Термополис, където са черпели здраве и сили византийските императори Юстиниан I и Константин IV Погонат, а по-късно и султан Сюлейман Великолепни. В изложбените зали на Природонаучния музей се срещаме с богатите сбирки от птици, обитаващи бургаските влажни зони, чуждоземни видове, намерили своя нов дом в Черно море и с магичния, изпиращ дъха с красотата си, свят на камъка. Носим се по спокойните води на Бургаския залив към най-романтичния остров по българското Черноморие – Света Анастасия. Разположен на 4 мили югоизточно от Бургас. Историята му е обвита в мистерии и драматични легенди за мореплаватели и пирати. Изскочил от морското дъно след изригването на вулкан, той е скалист, безводен и с оскъдна растителност, но пък предлага интересни скални образования, оформени от бурите и морските вълни. На най-високата му точка е разположен манастирът Света Анастасия, чието основаване се отнася към 12 век. В светата обител те грабва майсторството на дърворезбаря, изработил иконостаса. Финната дантела от цветя и библейски сцени впечатляват с високото си майсторство, а топлата атмосфера в Божията обител те зарежда със смирение и оптимизъм. През 1914 година за първи път е запалена светлината на морския фар, построен в северната му част. Птичи резерват насред големия град. Това е защитената местност Пода. Уникално място, нямащо аналог в Европа. Обрасла с тръстики лагуна, отделена от морето с пясъчна коса. От наблюдателниците на Природозащитния център посетителите се дивят на лопатарки, ибиси, чапли, тръстикови блатари, корморани. Над лагуната минава неразчертаният небесен път на птиците Вия Понтика, вторият по значение на Стария континент. По време на есенната миграция небето се замрежва от милиони пернати, отлитащи на юг, щъркели, розови пеликани, хищни, водоплаващи и пойни птици. Тази гледка смайва въображението. Край Пода се намират и останките от кулата фар на нос Форус, плетена в герба на Бургас. В древни времена през тази лагуна Бургаският залив е навлизал чак до днешното село Дебелт в полите на Странджа планина. Тук е античната колония на ветераните от 8 августов легион Флавия Пацис Делтензиум, основана от император Веспасиан. Тук през 195 година, при посещението на император Септимий Север, в негова чест градската курия му издига храм. Днес от изящната статуя са останали само главата и десницата на императора. В античния Делтум можем да се разходим по главната улица, настлана с големи каменни плочи. С превземането на Делтум от българския хан Крум през 812 година, градът се превръща в основен граничен пункт между Византия и България. Препускаме с моторните си коне към Русокастрон.
известен още като Червената крепост. Стратегическата твърдина е строена върху останки от тракийско светилище и укрепление на издигащия се над равнината непревземаем каменен хълм. Крепостта е държала под око източните проходи на Стара планина в продължение на 9 века. Арабският географ Ел Идриси споменава укреплението в своята география на света от 12 век като голям и многолюден град. 18 юли 1332 година. Паметна дата. Тук се е състояла една от великите битки на средновековна България. Войските на цар Иван Александър разгромяват византийската армия на император Андроник III Палеолог. Това е последната голяма битка между българи и ромеи. На Странджа Баир гората ни завладява с почти религиозен екстаз. Света Марина, най-тачената светица в Странджа. Покланят ти се и до ден днешен край древното пещерно светилище, скътано в стръмен и влажен дол край село Сливарово. Смята се, че в древността това е било оброчище на великата тракийска богиня майка. В миналото този най-голям култов център в цяла югоизточна Тракия, посветен на Света Марина, е привличал поклонници от цялата околия и дори от района край Истанбул. С името на Света Марина е свързано едно лековито аязмо с Параклис край Малко Търново. От стари времена се спазва традицията в деня на светицата, патрон на градчето, местните да водят шествие до тук с големи обредни трапези край Параклиса. Самото Малко Търново се е сгушило под най-високите върхове на планината и пази паметта си в 4 странджански възрожденски къщи, които са принадлежали на заможните търговски фамилии Дякови и Илиеви. В тях са представени етнографията, археологията, живото наследство и природата на района. Тук ще видим характерните местни носии, традиционното обзавеждане на странджанската къща. Ще изпитаме мистичен трепет от срещата с белия кукер и нестинарите. Експозициите разполагат изценна иконна сбирка и лапидариум около историческия музей, в който се съхраняват артефакти от хилядолетната културна традиция, съхранила се в дебрите на Странджа. Изкачваме се на високото, под самия връх Градище. Тази внушителна, монументална конструкция от два, вписани един в друг каменни кръга, огражда тайнствена куполна гробница светилище в местността Мишкова нива. В древността входът е бил украсен с прекрасен каменен фронтон, с изобразени на него 2 длани, а между тях щит и стрела, изложен днес пред музея в Малко Търново. Предполага се, че култовата сграда е била гробница на тракийски племенен вожд, жрец и херой, а по-късно мавзолеят му е бил превърнат в храм на бог Аполон Аулариок. Светилището е част от голям античен комплекс. Тук има останки от римска вила, могилен некропол, античен водопровод, крепост и рудник, от които и до днес в местността се откриват парчета шлака от разтопен метал. И ето ни на Бегликташ, древно тракийско мегалитно светилище само на 3 км от Приморско. Създадено 1400 години преди Христа, било е храм с скален календар и слънчев часовник. Тук са изпълнявани обреди, свързани с култа към бога Слънце и богинята Майка. Камъкът е запечатал за вечни времена огромните божествени стъпки. Тук е каменното брачно ложе, а огромен долмен отроба олицетворява свещената пещера, в която богинята Майка ражда своя син, бога Слънце. Според поверието, живо и до днес, лабиринтът сред огромните камъни може да бъде преминат само от хора с чиста и праведна душа. Само на няколко километра от Бегликташ е изчезналият град. Древната крепост Ордовиза, съвсем буквално в днешен Китен. Градът и пристанището са съществували от времето на Троянската война, но са потънали в морето. Тесният провлак на едноименния полуостров е преграден от крепостна стена, изградена по времето на император Анастасий през 5 век. През цялото средновековие градът е важно пристанище и тържище. Понасяме се по една от най-живописните реки в България – Ропотамо.
Тя не смайва с размерите си. Дълга е 50 км, в най-широката си част достига 50 метра, а дълбочината й е между 2 и 4 метра. По пътя си към Черно море минава през живописни местности с богата растителност, която силно наподобява тропическата. Сред завладяващите й хубости, като древен сфинкс, се откроява мистериозната скала Лъвската глава. В лонгозите висят и се преплитат гъвкави лияни, придаващи приказен вид на околността. А над тихите води прилитат чапли, корморани, земеродни рибарчета. По бреговете и върху камъни и нападали дървета може да видим и припичащи се на слънцето водни костенурки. С тайна въздишка се връщаме към морето. Към морето и Бургас. Градът, израснал в един воден свят от собствения си пристан до модерен, туристически, търговски и културен център. Лятна фестивална столица на Черно море и Странджа. Морето, Странджа и Бургас.